защото като в състезателен дух Бургас трябваше да се пребори с 4-5 големи града, много по-големи като размери от нас и с по-големи възможности и ще е престижно. И се радвам и благодаря на господин Борисов за това, че Глори предпочете в тази конкуренция в Бургас. Това е един шанс за нас да представим града, че може да бъде домакин на такива престижни съревнования. Виждам, че и самата продажа на билети върви много интензивно, което значи, че интереса от Бургас и региона и от цялата страна и от съседни държави ще гостуват. Това е шанс и да разширим малко туристическия сезон и да покажем добро гостоприемство, който гостува веднъж на Бургас, става негов приятел за цял живот. Така че отчета благодаря за тази подкрепа. Разчитайте и напред за нашата поддръжка. Не на последно място, аз следя за Стоян Копривленски, гордея се с неговия талант, едно умно, талантливо момче, с изключителен професионализъм и джентлменско поведение, така че успех, вярвам в тези моите момче и ще искам палци. Благодаря. Както казах, една впечатляваща файт карта предстои на 7 октомври и за нея малко повече ще чуем от Роби, както и за